всички! Ние сме BG Gamers и аз съм Зихикс и до мен е Марджо. И извинете, че вчера нямаш клип, просто нямаш как да качим. Да, някакъв проблем имаше DHX и за той. Да, и извинете, но аз се пиша BG Justkiller и Марджо се пише Марджо Си. Извинете, че сме четвърти левел. Бяхме поснали един... Вчера снимахме клип и не можахме да го качим. И нещо клипа се бъгна и много се извинявам. Да, ама то четвърти лево не е голяма работа. Да, ари, накъде? Аз съжалявам за вълка ми, не знам, дори не знам как го имам. За вълка наистина не знам где го имам изобщо. Добре, ари. Къде да ходим? Не знам. А то си некромансър. Где се е? Чакай, къде си? Къде си, бе? Търся теб. Аз търся теб, аз съм до музея. До музея. Съм в музея, до музея съм. Абе, просто ще се портна на тебе. Хайде. Дай. Така. Пак клавиатурата май пак. Също може дори този епизод или втория или третия, като съберем 10 000 money, да ви покажем как се взема класа Dragon Slayer и то направо без никакъв труд. Само 10 000 money ни трябва. Клавиатурата ми пак се бъгна. И браво на ние сега. Добре, аз убих един фротгаст, идвам. Пустай го на мен. Пак тази да се реджерна. Колко ще помогна? Само използвай едно магиче да го убием по-лесно. Май ще се реджерна. Джек, виж го той, бе, използва пръчка, най-тъпото оръжие в играта. Как са глистик? Пак клавиатурата ми се бъгна. Не! Аз отивам там. Яс. Като за нас са. Аре бе! Уф, Къде си? чакай. Пак няма гата на фулскани да убивам. Що се биш? Да. Аре. Пак! Що можеш да го нападаш? Не да изгубиш. Добре, ари. Ме нападна, бе. Ти отивай, аз и сега ще дойда. Гаден паяк, виж го, не мога да го убия лесно. Добре, убий го. Идвам. Пак аз умирам. Пак. Една пръв. На колко беше го оставил то скелете? На 100 нещо. И що го нападна изобщо? То без искам видиш. И го остави да таби, нали? Да. Махнах му бронята. Да, махни се звука, чак тук се чуеш.
Сега ще го убия. Не знам как. Ето Salt Effect Off. Окей, ардай нагоре. Чекай, убивам го тоя. Уйго. Знаете ли, че се пише BG Just Killer? Дали вече го каза? Не, защото другите ни профили са DHX и Marjohix. Ау! Еми те по гласа ще разпознаят, какво толкова? Ау, нали? Чакай. Аз ще взема един-два квеста. От тоя. Вампира ли? Еми... Първата мисия е, ела да ти кажеш где трябва да ходиш. Окей, ти първата мисия ще изпълниш. Окей, in progress. Къде си? Идвай. То става, бе. Аре бе. А де ти се движиш? Еми на теб чакам. Ей, тук трябва да отидем. Готово. Кол цъкни. Ти четвърт левел ли си? Пети вече. Изкефилта, но яката каска е. Да. Демонски рога. Опа, откъде ги взе? 65 ад се струват. И но от много далеч. Не знам дори от една къснете намерих шопа. А Grave Mission. Ама тия мисии нищо не ни дава. Оф, знам. Оф, дурто не аз... Чакай, О, ела да убием един от ние големите прилепи. Нямам да дигна левел. Ето го. Чекай! Аре, така че тия прилепи за нас са доста силни. Уй. Аз съм 79% трябва да дигна левел. Браво, ама ти 5 левел ли си? 96%. Майко, ти ми да 14%. Още само 5-6 пъти да го убия, аре. Ще съм минал половината дори. Аз мисля дори да си остана рогове. Класата ма кефи. Level up! Yeah! Човек, аз мисля да си остана рогове. Класата ма кефи. А ти? Аз не. Dragon Slayer ще станеш, нали? Да. Що не станем, що преди не станеш бъкет това? Разбъкът. Да, разбъкет. А брат, боса трябва да го убивам 5 пъти и ме мързи. Вече. Вчера го убихме. А не, онзи ден. Аз... Да, чекай, нямам мана. Кой ранг си? Марджо, А? кой ранг си? Втори. Я, сори. Аз на къде сега? Бием докато ни качим тук, ето къде. И след 7% ми е да качи ранг слот. Какво?
57% съм за да кача ранг. Ти вече О, съм 60. толкова или си толкова процента? Аз съм 61% вече. 78. Ама какво ще играе повече от мен? Ще бъде. Мислям този клип да не бъде чак толкова дълъг. Този екип за най-орче по 20-30 минути там някъде. А, 30 до път. Ти ще го качваш, ако е 30. Колко процента? Аз съм 69. За ранг. Що? Да. Нападни го. Наган да пригъв. Ама за кафала прък. Падна в канала, я ти педала. Ай, какво се разбрахме? Какво? То е реалната песен е такава. Добре, добре. О, брутал крикет бат. Споко, тя е премиум. Фак, я, искам го, ще го сложа, фак. Help. Чеки. И не ми викай Юн, а Марджо го е брат. Не съм ти викала Егюн. А? Не съм ти викала Егюн. Не си, аз сякаш не те чувам. Не ме чуваш. Аула. Вот. Ти отиди, бе. А, тук си била. Лагнало и не съм те видял. Аз бях зад гробницата. Айде заплюх я вече. Марджик заплюх я вече. Споко, аз не умия заплюх отдавна. Няма за какво да се тревожиш. Аз се заплюх отдавна. Ай, татай. Пък и отде си сигурен, че е момче. Уу! Виж какво оръжие имам. Колко ти е ранка? Моята е 92. Какъв ранг, бе? Аз вече съм трети ранг. Аха, издигна. Ранка. Марджо отговорила. Какво да кажеш толкова си играем в момента? Заребена игра.
Майко, аз га събрах 2000 мъни, бе. Аз имам 1936. Кой сега има същия чук? Ти! Ама кой първи го имаше? Ти, ама сега... Знаеш какви яки айтъми, знам где се вземат вече. Знам как се вземат уния големите мечове. Кой? Абе, знаеш го е ония електронния меч, дето уния странни ръце, дето има. Но държиш го и изведнъж някакви ръце се появяват на него. Аха. Знам где се взема. Братле, Знаеш колко струва? колко? 10 000 АЦ. Стига, уе! Дъскам се, 20 АЦ струва. А такъв як меч да струва 20 АЦ, Мажо, гледай вън какъв ураган е. И хора, без това, нали, ще се правим двамата Dragon Slayer, след като убием този прилеп, ще ви покажем откъде се взема и то само за 10 000 голд. Защото знам, че от Liar запомни името, нали? Аре, сега да им покажем това, отде се взема. Чакай, да. Чакай, че не се правя. Батлекон, ама вместо КЦ. Знам, бе, нали бях това. Ми да. Просто е те. Къде си? Опа, пак! Просто гото! Пак обърках. Мен обърках! Искам се върна. Пак. Чакай. Бърнах се. Ай. Аре. И така ще продължаваме и малко напреди, както виждате има някакви странни зомбита, които имат около 2000-3000 кръв. Ще ги ебем после. И след като стигнете тук, идвате тук и виждате го този с меча, цъкате го и цъкате ония надпис Dragon Slayer и ето, за 10 000 мъни може да вземете тази изключително яка класа. Ето я класата. Майко. Хиперят. Много кефи. Dragon Blader. Baby. Dragon. Аз ще продам някои работи, които имам Dragon. Аз ще продам ОМГ. Имам Dragon Wing? Не бе. Той не е моята, бе. Той не е моята. Пак. Обърках. Чекай, аз ще отида до Югар. Ти тук го наглеждай той. Аз ще трябва да пазарувам малко от Югар. Ако продам класата си, каква класа ще бъда? Но клас. Много готина класа, опа. Не. Класата е много тъпа дори. Само една магийка имаш. И 10 ранг да си пак имаш само една магия. Ей, че цъкнах пак нещо. Марджо, къде си? Ами в шопа. Тук ще купувам някаква меч за АЦ.
Дай ми парти. Чакай, аз ще ти дам. Що си го ливнал като искаш? Не съм го ливнал. Излязах от играта. Що си излязъл? Без да искам. Айде, приеми. Аз съм крал. Настроя... Кой ще купим? Аз ще купя един меч, за теб не знам. Абе, ти колко пари имаш? Абе ще купя с АЦ мечове, брат. Я ще купи са. Не бе, на колелото нали ще ходим. Абе нямам и 8 левел, бе. И след като станем 8. Еми аз с АЦ ще купя. Пък и без то нямам 200 АЦ, аз нали за каската си купих. Каската е АЦ. Тази дит, аз имам се я купих с... О, есе! Слава Богу имам за ти. Аз тям си го енчант на новото оръжие. Брат, О, видя ли Cartoon Network? какво? Е тъй? Бази го е! Аз в момента съм сменил на Nat Geo Wild. Айде бе. О, майко, то спярах перяк. Къде отиде? Да, да ти енчантваш. Аз щям да убивам. Да взимам левел. Да. Чекто знае какво правят два лъва в момента в гората в Nat Geo Wild. Седих се. Добре, деси. Да се сукам с копието искам. Портни са. Аха. Колко са? 1300 аци. Колко? 1300 аци. Къде имаш 1000? Пращам SMS-и. Окей. Ако ще вярвай, аз съм за апгрейд акаунт. По-апгрейд. Не мога да си слагам такова. Апгрейд айтеми. Ама иначе мога да си взема, имам колкото си искам аци. Окей. Ще дадеш ли на мен? Само на мен мога да си дам. Слайм, бре. Добре, къде си? Портни са. Чекай, че погнах един паяк да го смачкам по него. Супер малко кръв ми се слайма. Добре, убивам го готово. What the fuck е? Чек, чува ли са телевизора ми сам как ти? Не. Добре. Че много гадно се чуи вземаш. Слайм став. Слайм став, ще го продам за 1000. Уу! Ай, брат, кой ще кажеш да убивам и тук слаймовете са? Абе, слайм став е по-силен от моето оръжие. Ама може да го продаваш и горе. 1000 моней дава. Самурай... Стафа. О, брат, продай си чука, да, 1250 моней. Аз вече имам 4304 моней.
Слайм стафа няма го продам. Той е после. Продай си го, брат. Ама той е после от джият, маля. Ще продам да ти. Продай си го, аз си го препоръчвам. Айде бе, защо не може да го правя? Итем из current, какво? Current equip. Какво означава? О, аз се сетих за един много як безплатен костюм. Спак ще отида да го взема. Откъде? От едно място, което няма ти кажа. Що? Аз така сега си бия слаймове. Айде бе. Брат, малко африка ще съм, окей ли? Окей. Айде, защо не мога да си го продам? Какво се опиташ да подариже? Не чак. Добре. Аз сега вече ще тръгна да търся някъде другаде. Айде, брат, ясно. Какъв е костюма? А той е един ученически, бе! Нищо пак по-хубав от моя. След малко ще ти покажа място. Оф! Еми няма ти кажа кой шоп е. Ще има много да търсиш. Но ще го проверя. Да, и то продава един кейк. Марджо, ти къде си, бе? Есе! Чао! Ето! Катаната. Ето ма. Откъде го взеш? От едно място. Айде, брат, кажи. Ти ли так костюм, бе, брат? Дори безплатен. За какво ти е? Не знам. А на теб за какво ти? За кеф? Ще го намеря. Ще има много чоковете да търсиш. Аз съм с Чао с костюм. Тук видиш един, не знам, някакъв корп. Отваряш му шопа и ще видиш един, който продава там. Абе, аз ще пробвам, може пък да ми даде. Ще отида в колелото на късмета си. О, спира, завъртях го! Оф, майко! Брат, няма смисъл ходиш в колелото на късмета, бъгнато е. Какво е? Абе, завъртях го или спира да се върти? Спира и после пак почва, спира и пак после почва. Няма смисъл ходиш. Чак утре ще го оправиля. Аз ще ти дигам левела, ако искаш да портни.
Мъртни са е. Чай, че се би. Не, жълни са. Мъртни са е. Славчиска сбия. Един скочен уби. Убима. 9 кръв. 0. Аз ще отида да фармя пари. Аз ще стана пръв такова. Аз първо ще стана Dragon Slayer, не ти. Един ще слайм стафа яре, бай. Ама го бъбна ми. Черно ми показва. Уу! Да. Виж може го попада. Главно защото е жиле. Мре! Колко пари имаш? 4682. Ти? 2646. Браво! Слайм став отново. Ти колко имаш? Един. Другия не му... не май. Да, един. Продавай си слайм стафовете, що дадат 1000 мъни. Отивам при... Ота и от тос ми падна един слайм стаф, егаци. Аз при тая нинджа си продавам работите, дето от нас се взема нинджа класа. Где отиде? Аз съм 4995. Уния, чест, какво беше? Трябват ли? Не се знае, аз може и нинджа класа да стана. Хора, от първия епизод той беше. Дано да ви е харесал И бай. и чао. И така ще си продължим акаунтите малко ни. И не, втория епизод ще почне. Не, трябва да си ги продължим, по-добре. Пък Да, ти бе. ще стигне по-лесен ранг на... Ами ще вдигнем, добре, Ари, и това беше от нас. Дано да ви е харесал, дайте един палец нагоре, лайк и без дизлайк и